Част от обитателите на къщите са ги съборили сами. Те са строени с подръчни средства и има опасност всеки момент да паднат, което застрашава живота и здравето на обитателите им. Проверка на община Стара Загора е установила, че в една от къщите живеят 17 човека. Кметът на Стара Загора Живко Тодоров съобщи, че на засегнатите са предложени да си закупят терени и да си построят законни домове. Това е първият етап в тази местност. След това ни предстои през август месец, края на август, началото на септември, да премахнем общо над 50 постройки още, които също са незаконни и които трябва да бъдат премахнати, защото застрашават както здравето на тези, които са ги извършили, защото те не са направени с проекти, не са изпълнени по съответния ред. Освен това, тези хора замърсяват околността, защото нямат законно сметосъбиране, тъй като те са незаконни на практика. Освен това, има изсичане на горите, което ние трябва да се противопоставим, именно чрез премахването на незаконните постройки и въвеждането на законност в квартала. И мисля, че това се посреща дори с одобрение, след голяма част и от законната част на Лозенец, квартала в Стара Загора, в който живеят предимно роми. Защото не може едни да плащат за отстъпено право на строеж, да тръгват по законния ред, да си плащат данъците, съответно такса смет, а други пък да се самонастаняват незаконно и да бъркат реда в квартала, защото боклука, който изхвърлят, те го изхвърлят нерегламентирано, не в кошове, а просто в полето и по този начин създават проблеми и за общината, за живущите в квартала и за всички въобще в града. За сега само едно семейство е заявило желание да бъде настанено в общинско жилище. Събарянето на ромските къщи предизвика недоволството на част от живеещите в квартала, но до ескалация на напрежението не се стигна. Знаете, че кварталът Лозенец се разширява. Би трябвало да има алтернатива. Тъй като народът се разширява, дори ако се борят тази незаконна постройка, правата на човека би трябвало, нали така, по Европейския съюз, тъй като сме член на Европейския съюз, да осигурят самото семейство, дали дочелен. Добре, след като сме в Европейския съюз, трябва да се спазват законите на тази държава. Добре, искам да кажа нещо друго. Защо мигрантите имат повече права от нас? Не сме ли български жители? В личната ми карта пише, че съм български гражданин. Дойде един афганистанец, получава помощ, всички останали. Не спазвате законите, незаконно построени. Госпожа, според вас. Тези къщи законно построени ли? Незаконни са. А според вас, те, които са сградите, новите, големите отсреща, снимахте ли ги? Те законни ли са? Води се паркова гора, но нямаше право да се строи нищо там, но сега вече са застроили хотели, виждаме тенис корто и други работи. Така, че общината ви предложи алтернативен вариант. Да, това ни харесва. Хората ще си плащат местата, всичко това, което вече се застрои, се заспира. И тези, които вече ще си купят местата, да продължават да се строят. Това е единствената алтернатива. Събарянето на незаконни ромски къщи ще продължи поетапно, след като община Стара Загора осигури терени, които да се предоставят на засегнатите.